Много, много добре. Мисля, не знае как беше дошла, но тя още... 10 дни. Като е по-горещо ляга. Малък дубак. За награда. Много ме е смешно, Пашка. Доволна. Доволна съм. Тя в началото, докато се адаптира, беше една така. Къде съм? Кои сте вие? Пусна се. То няма то нищо лошо. Легни. Като не ти правят нищо лошо. С жест бе, Владо. Като не ти правят нищо лошо, какво да се Да, шашкаш? Ама... примиряваш се. Отзовали или да се върне? Върни се и го направи пак с по-хубаво. Както вчера го направи само с жест, без да я по главата пипаш. И тогава пък ще отзовеш следващия път. Наред. Тя обе ми каза, че на ръкав съм Да, С- палката на ръкав, обаче палката много е притеснява. била, в смисъл Много още, хубаво вече, да, много хубаво стиска, много хубаво държи. значи е Само, че напреднала. палката, Да, напреднала е. Да. Защото тя последно като я Точно питих, така, вика, браво, Влада. няма още тази сила за хапка, ама Хапка вече има. Да, вече има. Да, отзови я. Търстопата видя ли? Айде, малко да развой спрям. Ай, вечното покажи. такива. Ива! Да става. Ива! Колко става? Айди, моето! Гале е много хубавото. Аха, далече ме пускаш. Еми да, Браво на кучето. дивото пръсе. Дай! Ушите виж. Липне. Прилип. Долу, горе в сушанието го видях това прави. Да. Сега ще я покажа и с... Ево. Не, Дива. Тя си мисля, че ще й хвърляш. Ево. Чантичката да изкараме сега? Да. Ама имаш ли Легни. по-хубав повод? По-хубав повод имаме ли? Трябва дългия да потърси. По-здрав. Седни. По-здрав. Не би бягай.